reka, stavljati odlučati ja na desno. Neka mi napravi desno. Dobro. Ej! Ajde, ajde, dobro, hvala. Ujde ti, ja vide? Zamina ona. Dobro, Dukато мене би си сиква. Пази. Na parku. Видела? О, Мичо! Идете на средината видете. На средината видете. На средина. Слушам някакво дума. Тук гледайте машката. Антонио, изправи се, Антонио.
Кадр.